ще отвориме в Лука 19 глава от първи стих до 10. Мисля, че беше това. Алелуя. Лука 19, ако някой има Библия, да се отвори, ще бъде важно слово. Алелуя. Така. След това Исус влезе в Ерихон и тръгна през града. И ето един човек на име Захей, който беше началник на митари и богат. Искаше да види кой е Исус, но не можеше от народа, защото беше нисък на ръст. Затова се затича напред, качи се на една смокиня, за да го види, тъй като той щеше да мине оттам. Когато Исус дойде до това място, прегледа нагоре, видя го и му каза: Захей, слез по-скоро, защото днес трябва да бъда у дома си. И той бързо слезе и го прие с радост. Всички, като видяха това, зароптаха и казаха: отби си при грешен човек. А Захей пристъпи и рече на Господ: ето, половината от имота си, Господи, давам на сиромаси. Ако пък от някога съм взел нещо чрез измама, ще го върна четворно. Тогава Исус рече за него: днес домът на този човек получи спасение, защото и той е син на Авраам. Синът човешки дойде да потърси и да спаси погиналото. Амин. Халелуя. Одея казахме, че темата ще бъде: когато ти търсиш Исус, ще платиш цена. Когато ти искаш да го видиш, ще платиш цена. Няма как да не платиш цена. Захей беше нисък на ръст и беше сред народа. И не можеше да види кой е този Исус. Имаше купнеж. Той е чувал, че Исус изцелява, освобождава. Знаем, че той вършеше неща, които никой друг не можеше по това време. Всички знаеха. И малвата за него се разнесе от народа. Но той, Захей, беше началникът на лихвари. Богат човек, началник. Има си свой бизнес. Но закупня да има такава любопитство от обща култура да го види. Кой е този Исус, за който те говорят? Но беше нисък на ръст и хората му казаха: по си говори. Той се искал да се шмугне между хората. Но хората са му казвали, тъй като те познаваха този човек. И казват: махни си, ти си грешен човек. Махни си, ти си лихвар, пари имаш, Бог не ти трябва. Сигурно съм да го казал. Но той настоя да види само далеч Исус. И се качува на една смокиня. На друго място пише черница. Ние можем да го кажем: качил се на едно дърво и видял. И когато Исус е минавал и видял, забелязал е Захей. Какво искам да кажа днес? Че когато ти търсиш Исус, може да бъде от любопитство. Когато ти търсиш нашия Господ Исус Христос, няма да останеш незабелязан. Той ще те види. И какво ще направи? Той ще дойде у вас, както пише в Откровение. Ако ти днес отвориш сърцето си, аз ще дойда. И какво ще направя? Ще вечерям с теб. И ти с мен. Никой, който е срещнал Исус Христос, буквално или чрез вяра, в днешно време, не е останал същия брат Исус. Не е възможно, когато ти срещнеш Исуса, да се останеш същия човек. Не е възможно.
ще се промениш. Ще дойде покаяние в тебе. Ще почнеш да мислиш как си постъпвал преди, колко далеч си ти бил. Веднага ще се върнат стари кадри, ще се върнат много неща в живота ти и ти ще кажеш: време е аз да стана нов човек, да променя миналото си. Миналото се променя с настояще, като спреш да правиш нещата, които си правил в миналото. Едно време много обичахме да чуем на свободи и да се правиме на големите тарикати, да играем ключеци, да хвърляме парите и накрая какво се случва? Хвърляш парите, прибираш салас и ти си нула. Даваш на музиканта парите си. Музикантът идва, ще пее на ухото, ще прави там извивките, ти се наслаждаваш. А после като се прибереш от махнал си, напил си, готвото и било окей, но животът на сутринта те утре един шаман и ти пак влизаш в реална живота. Затова Бог казва, че ако днес ти си правил нещо по този начин, време е да се стегнеш, време е да сложиш колана на панталона си, време е да застанеш и да поемеш отговорност като мъж и жена. Защото времето, когато ние сме правили тези неща, в младините, като ергени, без семейство, окей, да, наслаждавали сме се в греха, но ти вече имаш отговорност. Вече им си зрял и не можеш да правиш тези неща. Смешно е. Това е просто смешно. Но, сега го разбирам аз. Но за тебе да не бъде късно. Можеш да разбереш това, защото ти не си глупав. Не си глупав и Бог казва: не бъдете глупави. Бъдете скромни. Скромни в поведение. Бъди скромен в поведение. Ти можеш да си имаш пари. Бог не казва да бъдем бедни. Не. Имай си всичко. Радвай се. Но с това, което ти имаш, да не ти бъде сърцето вътре. Защото където е богатството ти, казва Исус, там ще бъде сърцето. Но ако аз сложа днес сърцето си в печалбите, ако аз днес си сложа сърцето в луксозния ми автомобил, автомобилът ми един ден ще прекъсне, ще се счупи. И какво значи? Ако се счупи колата ти и ти се чупиш, и сърцето ти ще се чупи. Ако парите ми дойде един крадец и ги открадне, какво ще стане с теб? И ти покиваш. Затова Бог казва: каквито и мисли да имаш за бъдещето си, Бог не забранява да копнееш, да мечтаеш. Не. Искай, желай, нареди живота си. Нека, но във всичко това, което ти копнееш, нека Исус да ти бъде на първо място. И всичко това, което е потребно за тебе, което е притеснение, че ти можеш да останеш в това, ти няма да останеш в това. Защото Бог го обещава. Ако ти на първо място търсиш Исус, ще бъдеш благословен от това. Захей, човек много богат, с много имоти, лихварен, началник на бирници. Началник. Той закопня да види кой е той Исус. Еде така да си поговоря с него. Но Бог видя Захей и му каза: днес, Захей, слез по-бързо, защото ще бъда у вас. Така. Слезе Захей, тръгнаха от дома му. И какво се случи? Той вече има среща с един цар, с един Господ и Бог. Той има среща. И той си мислеше от начало, просто само да го види. И достатъчно. Но Бог казва, че всеки, който види Бога, няма да остане жив. Няма да остане жив. Какво искам да ви кажа? Че когато ти търсиш Бога, ти няма да умреш буквално, но ти няма да си остане същия Слав, същия Сашо, същия Станимир. Няма да си останеш. Нещо ще се промени в тебе и то ще бъде за по-добро. За по-добро.
Промяната, която Бог ще внесе в живота ти, тя е за по-добро. Не е за по-зло. Отиди в домът на Захей, но хората видяха това. Публиката, твоите съседи, всички виждат, че в твоя дом Исус идва в твоя дом и ти казва: ама той е грешен човек, какво ще правиш там? Ма той е такъв. И Захей за кратко време се погледа, нали? Но Захей направи нещо много силно. Отиде, отвори касата си и каза: всичко, що съм сторил, откраднал, ще го върна днес четворно. Ако някой съм измамил, ще го върна четворно. Давам половината си имот на сиромасите, на бедните. И Бог видя това. И Бог каза: слава! В този дом настана спасение. И какво иска да каже? Че ти просто, когато извикаш Исус, откупнеш, само да чуеш за Него, да го видиш, няма да останеш такъв. Нещо в тебе ще се промени и то ще бъде за добре, брати и сестри. Но понякога човек както Захей, богат, с имоти, с пари, началник на нещо, значи той е конструирал бизнеса си. И какво? Бог казва, че когато ти имаш бизнес, не е лошо. Имай си бизнеса. Магазин ли ще бъде? Някакво друго предприятие ли ще бъде? Имай си всичко това. Но в това всичкото ти мен, на къде си ме остави? В кое кише си ме набутал? Къде? Дали съм в центъра на това, което ти искаш да благоуспяваш? Дали съм на първо място аз в живота ти, в имота ти? Аз съм на първо място. Ако не, Захей беше човек, богат, с много имоти. До днес има много такива хора, брати и сестри. Хора, които притежават бизнес и си мисли, че когато приеме Исус, че той пак ще бъде същия с този нелегален бизнес. Не е верно. Но Бог никой не кара на сила. Той не кара никой на сила. Той казва: ако ти искаш, само ако ти искаш. Който иска, нека вдигне кръста си и да ме следва. Какво иска да каже? Да вдигнем кръста си. Къде носиме ние кръст? По принцип, къде виждаш да се носи кръста? Когато има погребение, брати и сестри. Когато има смърт, носиш кръста. Какво иска да каже? Ако някой иска да ме следва, той първо трябва да умре. Старото му естество първо трябва да умре, така да ме следва. А ако ти следваш Исуса, без да умреш, без да оставиш по някакъв начин нещата, които си правил, ти няма да можеш да влезеш в небесното царство. Няма да можеш. Можеш да ходиш в събранията, да ти е готино, да се наслаждаваш, да даваш десятък, да даваш принос. Но никога ти не си предал сърцето си. Бог казва: всичко това, което искам, не са парите ти. Не са парите ти. Искам сърцето ти. Да отвори сърцето си и аз да вляза. Да бъда там господар на твоето сърце. Затова ние живеем в едно благоприятно време. Но виждаме, че имаме войни, имаме земетресения, наводнения, нещата се усложняват. И това не е по някакъв начин ние да си правиме нашите си планове. Не, ти трябва да станеш бодър. Трябва да разбереш, че живееш в последното време. И то часовникът с пясък, знаеш го, той е започнал да тече. Започнал е. Колко ще живеем? 50 години, 70 години, 100 години. Максимум Библията казва 120 години праведник може да живее.
не е нечестив, не е праведник. 120 години. За тези 120 години ти сигурен ли си до кога ще живееш и да приемеш Исус? Не си сигурен, не знаеш. Затова млади момчета, момичета, възрастни хора, по-малки, по-големи се отминават, защото те не знаят. Но Бог казва, блажен е онзи, който е приел Исуса Христа при живе. Който и да умре, какво? Пак ще живее. Но който иска да вземе живота си и да спаси живота си, ще го изгуби. За нас, като невяста църква, животът ни е Исус Христос. Далеч от Исус ние нямаме друг живот. Но някои братя и сестри понякога си имат и друг живот. Но с животът, който водиш ти, в Бога си един, отвънка си друг, проблема си е твой. Ти не можеш да ме нараниш. Не. Ти сам ще се отлъчиш от Бога. Защото Бог казва, че оставите всички да дойдат в събранието. Не гонете никой. Аз имам грижата да съдя. Защото Бог казва, че Той е вземал вече лопатата и ще очисти хармана си. Но понякога, брати и сестри, това ще боли. Когато Бог почне да очиства църквата си, това ще боли. Може някой да се озови, някой твой близък да бъде отстранен. Мъжът, жената, детето ти. Но когато Бог изхвърли с лопатата, какво ще стане? Може някой друг да тръгне след него и да погине. А Бог не иска това. Не иска. Затова Бог казва, молете се всякога за вашето семейство, за мъжът ти, за жена ти, за децата ти, за онези деца, които за внуците ти. Моли се. Твоята молитва няма да е напразна. Тя ще дойде във времето, когато ще бъде готова. Бог е благословен от Отец, нашия Отец. Синът му е благословен. И той казва, че наследството, което Отец му, баща му е дал, той го дава на нас. И ние не сме вече сиромаси. Захей беше човек с много имоти, с много привилегии в този свят. Отива и всички врати се отворят. Но и Захей нямаше Исус. Поради тази причина Захей закопня. Просто да видя. Да, ела и виж. И Бог казва писанието, ела ми опитай. И виж, че съм благ. Ела ми опитай. Ако не опиташ Бога, не говори за него. Първо опитай Бог и виж какъв е. Тогава говори, те не са луди, там ненормални. Те са такива, те са сектанти. Добре бе, защо говориш така преди да си дошъл да видиш? Ела виж и тогава говори. Защото Бог казва, че точно от твоята уста, от твоите думи можеш да се спасиш. Но също с тази уста можеш да се осъдиш. Ако Захей беше чул хората, които казваха на Исус, не дай да отиваш в къщата, той е грешен. Ако беше тръгнал срещу хората, а Захей можеше да наеме някой и да ги прибият. Той е началник, бе. Той е началник на всичките нелегални банки. Можеше да каже на някой да застреля някой, да го убие. Но той не. Той се смири. И какво искам да ви кажа? Захей плати цена. Не само финансовата цена. Не. Захей плати цената на покаянието си. Когато идваш само да видиш за Исуса от любопитство, ти ще платиш точно тази цена. И тя е спасителната цена. Покаяние. Когато се отвърнеш от стария си път, ще бъдеш здрав, пълноценен. С това ние сме радостни, че някога в този свят ние бяхме мъртви,
някога, като вършихме нечистотиите и глупости на този свят. Но когато приемеш Исус и започнеш да работиш за Бога, не за себе си, не, да работиш за Бога, какво искам да кажа? Да спреш един човек на пътя да го видиш и да кажеш благата вест. Тази блага вест един ден ще докосне сърцето му. Ако и в този момент този човек да каже, давай, знам, и да те отблъсне, знай, че нещо се е посадило вече. Някой друг, когато го спре, той ще полее, друг ще жени. Самият Бог ни казва. Един се, друг полива, трети шанс. Но всичко това е за Божието царство. Ние всякога трябва да търсиме Бога по всякакъв начин. Не само когато имаш сон. Не само когато си изпаднал в затруднение. Не дей да го търсиш точно тогава. Не дей, защото светът точно това прави. Когато светът има болка, почва да вика, Боже, спаси ме. Когато светът претърпи финансови загуби, започва и да плаче, но и да роптае. Сега помни, той Бог не ме чува. Той е Бог такъв, той е такъв. Ще изреди най-различни глупости. Но Бог казва, че животът, който той ми дава, не е на земята много благоприятен. Ще страдаш, ще скърбиш, но блажен е онзи, който обреде дрехата си в кръвта на агнето. Той е Спасителят, нашият Господ Исус Христос, който отиде заради тебе, да понесе всичките беззакони, грехове, всичкият ти товар, всички проклятия. Той ги взима на себе си. Но ако ти вярваш и го приемаш вечния живот. Но ако не го приемеш, ти си оставаш осъден. Ти стоиш в тъмнината. Ключът на твоето избавление, той е в твоя ръце. И не можем да кажем, когато ние чакаме в това последно време грабването, брати си. Бог идва с цялата си армада да грабне църквата си. Защо? Защото дяволът се е задействал. Той ще почне да мами, да убива заради това. Хората да искат да купуват, да продават, но какво? Да се предадат на дявола, да приемат неговия бебек. Заради това нещо. Но Бог казва, църквата ми, невястата ми, няма да вкуса. Затова днес, ако ти си тялото на Христос, трябва да се радваш, че Бог няма да те остави в тази голяма скръб. Няма да те остави в тази голяма скръб. Имаме войни вече. Белезите са начело и ти ги виждаш в една държава война, в друга държава война, икономиката се срива, Европейския съюз сега по някакъв начин натиска еврото да влезе. Не виждаме тези неща, но всичкото не е просто е така. Нищо, което се случва, не е случайно. То е с цел. Дяволът иска да изпълни неговата си цел, но Бог иска и също той да бъде спасителен за всички хора. Защото валутите, парите ще изчезнат. Ще изчезнат. Сега виждаме как искат да не окупират, да вкарат евро в лева. Ти го виждаш? Насилствено искат да го направят. Но нито евро, нито паунд, нито лев, нито лира, нито каквато да бъде валута. Един ден ще изчезне с цел ти да се преклониш пред дявола. Златото ще изчезне. И какво ще направиш тогава? Или ще се предадеш, или ще се бориш до край. Но ние като църква и тяло, ние трябва да слушаме внимателно, че духът на Бога говори много пътя. Слушай какво говори духът към невястата си. Време е да станеш, да вземеш контрол над греха. Ти владей греха, защото грехът лесно не сплита. Още когато излеземе от вратата и грехът те опля. И си казваш, понякога се изумяваш,
Сякаш аз не съм същия човек. Как можах да го направя? Как можах? Можа, защото моралът и естеството ти като човек. Ти не си разбрал, че ти не си плът. На първо място си дух, имаш душа и просто живееш в тялото. Ако ти беше само плът, когато човек умира, той няма да види Бог. Но Бог обещава Библията, че ние сме на първо място дух. Духът не може да умре, нито душата. Но може да бъде съдена душата да живее в ада, далеч от Исус. В вечен живот също има в ада. Вечни мъки и страдания. Но Бог казва на църквата отново: не дай да бягаш от мен. Аз идвам скоро. Приготви сърцето си. Ела, приеми ме и аз ще вляза и ще вечерям с теб. Това е страхотно послание за всички нас, че има добри новини. Понякога ти си много скърбен, притеснен си, станало е нещо, много критично е, болест, каквото и да е. Като човек може да се притесняваш, но твоето притеснение не може да извини болестта. Твоето притеснение не може да направи шкафчето ти отрупано според. Не може. Напротив, от това, което ти най-много се притесняваш, дяволът точно там ще ти удари. Ако се притесняваш парите ти да ни фърнат, той ще намери начин, точно по някакъв начин да ти хвърнат парите. Ако ти се боиш за детето си, за дъщеря си, дяволът пак идва. Защо, брати и сестри? Дяволът използва страха в човека. Той от това се храни и става и наделява. Но Бог казва: ти не дей да се боиш. Съвършената любов на Господ Исус Христос няма страх. Няма страх. Просто трябва да обичаш. Каквото и да се случва. Болест ли ще бъде? Какво ще бъде? Приносете в молитва. Изкажи проблема си. Вярвай. Остави го. Бог има грижа за това. Но много е трудно. Много е трудно. Много е трудно да оставиш всичко от Божите ръце. Защото гледаш един ден, втори ден, една седмица, един ден, нещата не се оправят. И бързаш. Бързаш. Ще потърся помощта другаде. Бързаш. Но с това твое бързане не си го насочил към правилната преценка. Ако ти бързаш, бързай на първо място да търсиш Исус. Намериш ли Исус, всичко това, което те държи като връзки от страните от Бога, иска да те разкъса, Бог ще оправи тези неща. Защото знаем, че само Бог изцелява. Само Той освобождава. Само Той може да оправи живота ти. Само Той. Никой друг не може. Не може. Това бъдете благословени, брати и сестри. Нека да се изправим, да се помолим и след малко ще минем към Господно вечеря. Слово на това място, Господи. Благодарим за святия Дух, Господи Боже, че Ти ни даваш, Господи, усет към словата Ти. Ти ни отваряш ушите, Боже, отваряш сърцата ни така, защото да приемеме и да имаме избавление от грехи, Господи. Така, защото да имаме благословение, Господи Боже. Благодарим и Ти, отдаваме Ти цялата слава, нека да бъде за Тебе, Боже. Това събрание в Твое име, в Твоя чест, Господи. Аз се моля под ръководството на Святия Дух, братите и сестрите ми, Господи, които са тук, Боже, да изобилства в тях, Боже Господи, Твоите благословения и благословения, така, защото Боже да принасят хвалба на Твоето име, Господи. И нека по всякакъв начин да търсят Тебе на първо място, Господи. Моля Те, не ги изоставяй в техните скърби, в техните отеснения. Сега е времето, Господи Боже, Ти да проявиш, Господи, силата си в нашите немощи, Господи, като Господ и Бог на цялото тяло, Господи Боже. Ти си Господ, който възстановяваш. Господ, който разрушаваш плановете на дявола, Боже. Моля се, Господи Боже, да чуеш молитвата, Господи, на брата и на сестрата, Господи, когато те са в тайно, Боже, в тайната си стаечка, Господи, когато те имат взаимоотношения с Тебе, Боже. Моля Те, Господи, ушите Ти, Боже, да бъдат фокусът Ти, Боже, Господи. Очите Ти да издирват
Тях, Боже, и да снабдяваш нашите нужди, Господи, защото ако Тебе имаме, Господи, всичко имаме, Боже. А без Тебе, Боже, ние нямаме друг живот, Господи. Без Тебе ние сме погубили от този свят. Без Тебе ние ще се посрамиме, Боже. Но с Тебе, Боже, ние никога няма да се посрамиме, защото Ти си отясно ни, Боже. Господ Бог ми отясно и аз няма да се поклатя.